Ето го! X3, 22 година, M Competition. Колата е внесена от Щатите. И това не е фолио. Такъв е цвета. Красота. Разкош. Колата има феноменални доработки. Направени са на крайниците на Valvetronic с клапи, които може ръчно да се включват и изключват. И отделно има доработка на интейка и манифолда. Брутална е колата. Този хълк ще се появи на пазара много скоро за продажба. Ще ме питате за цена? Ще разберете. Само да видим в тефтера какво сме си записали.